Имаш една минута да ми обясниш максимално повече думи. Нещо, което правиш в Фейсбук, не във Фейсбук, в Viber. Съобщение? Когато си пишете няколко хора, Чат? Чата. Нещо, свързано с коса, което може да е модерно. Прическа? Да. Нещо, място, където корабите спират. Пристанище? Да. Две думи. Нещо хлебно, пипкаво и което се пече на фурна. Хляб някакъв? При печена филия. Окей. Нещо супер гадно, две думи са, което се прави от шкембето на някакво животно. Супа. Шкембе чорба. Да. Добре. Нещо, което жените си слагат на ушите.